И здравейте, приятели! Аз съм Ангел и днешното видео ще играем в Грани. И играя на брат на телефон, защото негов е канала. Разбира се, че е негов канал. Така че ще кача малко видеа аз, не той, защото не знам. И започвам с Грани. Добре, започваме вече. Ден първи. Добре, защото в момента съм сам и за сега малко му дълго време е страх. Да, и започваме с Грани. Ой, защо бъдна така? Това да не е тук. Добре. Има ли нещо тук? Какво е? Какво е това? Да, аз разбрах се какво е. За... много такова нещо. Я да отидем в банята. Нещо има тук. Да, това не е кръв, това е кипчик. Мама ти! Човек! Каква стрес! Тя буквално беше зад мен. Това не е завърване. Да. Ден втори. Ще видим дали ще успеем. Там и другото има книга. Знам за какво е тази книга. Дома да не е тук. Добре. Отиваме там. Между другото видях пушката, където е части. За части. И може би да го вземем да направим пушката. Да, момента ме чува. Бягай. Това да не застане. Тук има ли нещо? Какво е това? Добре, не знам какво е това. О, не. Тук има нещо, което трябва да бегам. Бегам, защото зад... Звук. Ето тук може да направим... Не. Може да направим пушката, но сега трябва да се крим, защото идва. Сигурно се начул. Сигурно сме между другото тази книга. За какво? Ето е. Не. Каква? Какви? Ти нямаш косми, човече. В главата нямаш косми. Вау! Буквално тя няма косми. Да чакаме да отидем малко нагоре. Защото може и да дой. Добре. Тук ли си игра? Не! Оха! Добре, защо ме гледаш? Какво? Тя може да отваря врати? Да, вярно, може да отваря, ама... тези реклами, бе. Защо са тези реклами? Извинявайте, чакайте. Ден трети. Добре. Трябва тук вече, трябва да се стендим. И трябва да вземем книгата от там, къде умрях. Да, разбрах къде умрях. В гаража. Дано само да не е тук. В гаража. Къде беше гаража? Беги!
добре. Тук вече успяхме. Да, в гаражетка беше, да. Вярно. Ето. Да, знам за каква е тази книга. Много. Това само да не е тук, молец. Защо? What? Как? Добре. Ще върна тази книга, направо ще умреш. Айде бе! Добре. Беги. Да, отворих това нещо сега, защото наследи. Ето е. Аз знам принципно как да я бъгна, но това няма да е хубаво видеото, така че няма да го пъпвам. Keep on the siege. Ето, това трябва да бегаме сега, защото си се начи. Да, видяхте в момента тази баба. Защо се появяваш така, бе? Нема стрескай така. Ден четвърти, аз съм пълен нуп, човек. Аз съм пълен нуп. Пълен нуп, брат. Аз съм... Пълен нуп съм. Разбира, че съм пълен нуп. Няма да се фана в твоя капан, разбира се. Това е май последен, четвърти ден, нали? Мисля, че е така, да. Защо? Защо се появяваш? Човек. Добре. Бегай! Ако искаш, бегай. Не, брат! Аз не се захванах! Не! Човек! Забравих, че там има капан. Не! Забравих, че има там капан. Не! Забравих, че там има капан. Мамка му. Ще се играть тези игри. Дайте, те последен ден, човече. Добре, трябва много да се стигнем. Мисля, че това е... Добре. Тук мисля да е бънна. Но това ще е чит. Не трябва да читвам. В момента куцам. Добре. Стоп. О, добре, ключа за... Къде беше? За паяка. Нали така беше? За паяка. Да, за паяка беше. Ето го. Нали е този? Не се лъжа. Yes, добре. Добре, Грани не е тук. Слизаме долу. Да. Не съм взел нещо. О! Това за какво беше този ключ? Забравих. Трябва да... Започвам с паяка. Видяхте ли паяка? Добре, тук няма да влизам.
Чак за таковата ли бе? Не, благодаря. Добре, само да не се стресвам. Добре. Беги! Не! Добре. Тук не трябва между това. Виж тия човек. Буквално, това не е пак, между другото това е... Дай гледам. Добре, отива си. Това ще... Окей. Какво? О, добре, отивай там. Отивай където искаш. Буквално тук е въпенето вече. О, добре. Какво? Все, добре. Аре, чао! Какво? Какви са? Едно или две? Мисля да го правя далече. Защото мисля, че ще гръмне. Да! Да! Как ми се случи това? Не, бе. Защо? Защо избрах? Трябваше втория. Трябваше да отида по-рано. Но тази бабичка... Какъв ще мърмазаре? О! Да. И... Чао от мен, приятели! Абонирайте се за канала и пръснете един лайк. И можете да очаквате и още видеа. Може страшни, може и... пранк видеа, не знам. Ще видим кой ще направи брат ми.